Сега тук американците го базика, че истински татко стана малко килограмите така. Шегуват се с него. Но той носи на майтап. Винаги. Колко това? А, леко е. Добре, това много свети тази такова. Леко, а? Така че Кобрат вече стана истински баща. Истински баща, да. Понатежал. Еми, да си тежи на думата и на мястото. За една година две деца. Какво прави този човек? Майстор, бе. Не може да... една година разлика две деца. Ма не близнаци. И другата още две. Вече сме в част от лагера на братя Пулеви, година по-късно и правим равносметка. Какво се е променило? Кобрат вече е с две деца, но спортната форма е все така силна, здрава. Все така на ниво. Еми, подобряваме се, само и само работиме за подобряването на всичко. Не може да се връщаме назад и да отиваме към по-лошо. Нали? Без значение какво се случва в нашите животи, въпросът е да се подобряваме. Да си направим правилните изводи. Говоря аз, ама никой не ме слуша. Малко като философ, като психолог, така... Ими не, ми, сега, какво да правим? Ето, порасваме. Тренираш пред огледалото, май, мотивационни речи. Виждаш ли се като лайф коуч? Никога. Никога не съм тренирал пред огледалото. Никога. Ето тук тренираме ние, гледайте. Е, тук тренираме. Много спортисти вие като... тренирате пред огледалото. Много спортисти като прекратат, стават мотиватори, вдъхновители, лайф коуч, както е модерно. Аз мотивирам хората по друг начин. Нека така да се мотивират много хора. За мен винаги е било така, смисъл, удоволствие, като някой дойде и ми благодари. Защото без да знам, аз не знам, че хората се зареждат и им дам мотивация. Без да знам, то не е необходимо. Аз те питам за това, защото сега сме тук заради матч на брат ти. Да очакваме ли скоро твой матч? Е, разбира се. Затова тренирам и аз. За следващ матч ще видим кога ще бъде. Може би лятото, да. Задължително. Настроението е на ниво. Както винаги. Да. Ти може би това искаш да кажеш, това като каза, че да, нищо не се е променил. Че си имаме пак настроение, че сме позитивно настроени, че сме... Положително гледаме. Еми, то как да гледаме? Ето, минахме и пандемия, минахме всичко. Живи сме, щастливи сме, презаредени, по-силни от преди. BTV Action ще излъчва матча на Тервел. Малко сериозно да поговорим. Какво могат уникално, да ви разрите? Уникално. Благодарим на BTV Action, че са толкова активни и че по такъв така сериозен начин погледнаха на този матч и направиха всички усилия, за да го излъчват. Което не е малко и аз оценявам всичко. Тренира ли брат и ти как го виждаш отстрани? Чувства ли се добре? Не просто тренира, той е готов и една бойна машина, между другото. Не говоря така, защото ми е брат. Просто една бойна машина Просто една бойна машина, която е добре подготвена и само трябва да направи правилно нещата. Тактиката да бъде правилна. Да бъде на ниво. Да не се разсейва, да бъде концентриран. Защото в спорта, в професионалния спорт, в големия спорт е много важно да бъде концентриран. Колко сериозен е съперника този път? Еми, това ще се види на ринга, но за мен е сериозен. За мен е сериозен. Американец, който тренира много сериозно и доколкото аз имам информация, е много добре подготвен.
беше спаринговата седмица, сега правим лека така сила, кондиция, да се почувстваме супер и така. Имаш ли въздействие? Не, той си знае какво си прави, тук пише се, програма си, има всичко как си трябва, изпълнителен е. Каква кондиция се намира? Адвокат, юрист, така? Изпълнителен е. В каква кондиция се намира, добре ли? Супер е. Ти как си? Той е пълна резачка. Направо ще кърти. Това, което виждаме в първите минути от лагера на братя Пулевен, нищо не се е променило. Единия говори, другия през него. Слушаш ли го? Напротив, не че не се е променило, енергията се дига повече и повече. Ами да, ако трябва да говорим сериозно, слушам го. Доста ми е ценен на мен лично като опит, като знания, като съвети, които може да даде, като посока на развитие и така. Близо година не си се боксирал, какво да очакваме от теб сега в следващия ти матч? Еми, както и предния, на отлично ниво, подготвен, гоним победата и така. Дошли сме да победиме. Какво е по-различно сега с предишния ви лагер, бяхме заедно тук преди година? С какво стана по-добър? Аз имам чувство, че не е минала една година, нали, там 11 месеца. Имам чувство, че сме с едно 22-а година. По същия начин всичко е еднакво, тренираме в същата обстановка, същия екип. По същия начин мотивирани и така. Някои думи за съперника, какво мисли за него, можеш ли да го преодолееш? Ами вярвам, че мога да го преодолея, играл съм с много по-големи имена от него и би трябвало да победа. Това бяха братя Пулеви по време на една от заключителните им тренировки преди голямото предизвикателство в петък сутрин в Калифорния, в Коста Меса. Ние продължаваме да следим тяхната подготовка тук в Лас Вегас. Всеки ден в сайта BTV Sport може да следите нашата поредица в ръкавиците на Пулеви. Ние заедно с оператора Петър Стоев влизаме наистина в техните ръкавици, за да видим не само как тренират, но и как живеят тук в Лас Вегас, как разпускат, изобщо как се подготвят за предизвикателството професионален бокс. Следете ни, разбира се, и в спортната част на BTV новините. За сега това от Вегас. Чао!